Аз ще бъда с устата ти. и Уикърсън, 1 ноември 1982 година. Бог се срещна с Моисей при горещия храст и му даде заповед да изведе изре от робството. Той каза на слугата си, наистина видях страданието на людите ми, които са в Египет, и слязох, за да ги избавя. Ще ти изпратя при фараона, за да изведеш людите ми и из Египет. Изход 3.7.10 А Моисей рече Господу, моля се, Господи, аз не съм кръсноречив, нито до сега, нито от как си почнал да говориш на слугата си, а мъжно говоря и съм тежко езичен. Но Господ му рече, кой е направил човешката уста? Или кой прави човек да е ням или глух, да има зрение или да е сляп? Не аз ли, Господ? Иди проче, аз ще бъда устата ти и ще те науча какво да говориш. Изход 4, 10, 12 Но Моисей настояваше изпрати някой друг. Тук, точно както и Моисей, се спъват повече Божии помазаници. Ние също ограничаваме Бог в тази сфера. Контрола на устите ни. Бог доказваше силата си на Моисей още и още. Той показа на този плах човек, че може да превърне водата в кръв. Разпростря чума над египетската земя. Раздели червено море на две, само като вдигнато ягата си. И все пак той не вярваше, че Бог може да бъде с устата му. И да ръководи говора му. Той верваше в чудесата, които виждаше, но не и в Божията власт на езика му. Мойсей упорито настояваше. Моля ти се, Господи, прати чрез онези, чрез които искаш да пратиш. Изход 4.13 Бог се раздразни от такава липса на вяра. И гневът Господен плавна против Моисея. Изход 4.14 Той най-накрая се съгласи да позволи на Моисеевия брат Аарон да му бъде говорител. Аз ще бъда с твоите уста и с неговите уста и ще ви науча, що трябва да правите. Изход 4.15. Мусей почувства, че има добра причина да се усъмни в Божието обещание. Колко добре познаваше той слабостта си. Той си призна, че има вързани усти. Изход 6.12. В крайна сметка това се оказа нещото, което не му позволи да влезе в обещаната земя. Непредаденият език. Той имаше слаби устни до деня на смъртта си. Псалмистът казва, защото се разбунтуваха против духа му, та Моисей говори несмислено с устните си. Псалм 106.33 Какво силно предупреждение към нас днес? Ето ви велик Божий мъж, човек на чудеса и сила, който наистина познаваше Бог. Имаше само един недостатък, но това беше толкова голям недостатък, че разгневи Бог и в крайна сметка хвърли сянка върху всичко, което направи. Това е записано за наше задание. Бог очаква от нас да се получим от липсата на вяра на Моисей. Това не е само старозаветен принцип. Матей ни каза, че Исус прати учениците си като овце сред вълци. Те бяха предупредени да очакват опозиция и преследвания. Но те не бяха оплашени, защото заедно с заповедта да разпространяват Евангелието, имаше обещание, че той ще бъде с устата им. А когато ви предадат, не се безпокойте или какво да говорите, защото в същия час ще ви се даде какво да говорите защото не сте вие, които говорите, но духът на отца ви, който говори чрез вас. Матей 10, 20 те не трябваше да проповядват Евангелието или да отговарят на критиците със собствените си думи. Бяха им обещани свръхестествени думи на сила. Духовни думи, излизащи от водени от духа устни. Има още един поразителен случай в Новия Завет, когато духа беше с устата на учениците. В деня на 50-ница им беше дадено какво да говорят защото не говореха те, а духът им даваше способност да говорят. Деяние 2.4 С други думи, духът пое пълен контрол над устните им, така че те да не кажат нито дума, освен на това, което той искаше да кажат. А той искаше да кажат само едно нещо. Великите Божии дела. Деяния 2.11 Непознатите езици не бяха най-важното нещо на 50-ница. Това беше чудесната гледка на 120, изпълнени с духа свети, и откриващи, че Бог беше в устата им. Това беше славата на христовите ученици, изпаднали във възторг не поради езиците, а поради това, че духът на Отец говореше чрез тях. Духът можеше да говори с стари или нови езици, на ангелски или човешки езици, на знайни или незнайни езици. Не това беше важното на Педесятница. Не беше езикът, на който той говореше, а как говори, използвайки устните на събралите си свети. Сърцето ми крещи, нека говори каквото му е угодно, само нека да и божествената слава да знам, че Той контролира езика ми. Това да дивоти до същината на посланието ми. Изучавайте нови съвет и ще видите, че Исус и Яков предложиха невъзможно морално условие. Исус го каза по този начин. Как можахте да говорите добро, като сте зли? Защото от онова, което препълва сърцето, говорят устата. Матей 12.34 Ето какво казва Яков. Изворът пуща ли от същото отверствие сладка и горчива вода? Възможно ли е, брате мои, смоковницата да роди маслини или лозата смокини? Така също не може солена вода да дава сладка. Яков 3.11.12 Невъзможното морално условие е следното. Наистина духовен човек не може да говори зло. Въпреки това Яков настоява. Но езикът никой човек не може да укроти. Буйно зло е. Пълен е със смъртоносна отрова. Яков 3.8 той не казва, че езикът може да мисли сам по себе си. Напротив, той знаеше, че езика е контролиран от сърцето. Той говореше за християни, които имат все още Необрязани устни, защото сърцето им все още не е повярвало в освобождението. Те благославят Бог, хвалят високо Господ, а все още говорят срещу някои братя или сестра. Яков казва: Така не трябва да бъде. С други думи, случва се, но не е духовно. Това доказва, че има проблем с извора. Ясно е, че не е в Божия план езика ни да е непокорен. Не е неговото намерение да обиждаме с устата си. Никога. А който са по-добре да се окачеше на врата му един воденичен камък и да потънеше в морските дълбочини. Матей 18.6. Не сме оставени без изход. Решенията на невъзможното морално условие е просто това. Трябва да бъдеш обърнат. Ето ние туреме уздите в устата на конете, за да ни се покоряват и обръщаме цялото им тяло. Ето и корабите, които да са толкова големи и се тласкат от силни ветрове, пак с твърде малко кромило. Яков 3-3-4. Святият Дух купне е да ни открие, че Той е конските юзди. Той е кромчията, който обръща рула на нашия кораб. Ако все още не знаеш какво означава да имаш юздата на духа в устата си, ти си все още див и непокорен, що се отнася до речта ти. Педесятницата ти все още не е дошла напълно. Святия Дух се опитва да ми покаже колко сериозен е този проблем в продължение на месеци. Искаме се да споделя с вас три неща, с които той ме впечатли. Първото. Ако има каквато и да е мърсотия в езика ми, цялото ме тяло е замърсено. Между нашите телесни части езикът е който заразява цялото тяло, казва Яков в 3.6. Нещо като изпознаме се от устните не съществува. Нито една дума не излиза по погрешка. Самият Христос каза, че думите не произлизат от търсето. Той не каза, че произлизат от последните останки на плътта. Остато говори от онова, което препъва сърцето. Но това, което казваме, не е инцидентно, а предсказуемо. Това е сериозно. Ти и аз може да си мислим, че сме пълни с Божията доброта и любов. Може да си мислим, че когато говорим лошо за някой, това е случайност. Но Бог ни казва, че това е било казано, понеже е било в сърцата ни през цялото време. Яков казва, че всяка къвга, всеки вид завист е директен резултат от борба в сърцето. Борба е формулирано като борещ се или свъдлив дух, Люки, завист, къвки в горчевина, размирици, всичко това произлиза от борчески дух. И те произлизат от сърцето. Но воден от духа вярващ не е възможен да говори нищо друго, освен доброта, милост и праведност. Както и е невъзможно за смокинята да роди маслини, или за лозата да роди смокини, или пък солената и сладката вода да извират от един и същи извор. Библията не казва, че сладката и солена вода не трябва да извират от един и същи извор, казва, че това е невъзможно. Тези думи трябва да ни привлекат вниманието. Трябва да признаем, че не можем да ходим в духа и да бъдем изпълнени с духа а в същото време да говорим нечисти думи. В противен случай ние продължаваме да сме нечистият човек, който купае зло и в устните му има сякаш пламно огън. Пречи 1627. Не си помислите и за миг, че онези ученици на Петдесятница говориха под влиянието на духа, само когато бяха докоснати от възторга и силната емоция. Не. От онзи ден нататък те говориха думи, които изграждаха – осветени, святи, чисти. Павел каза, че когато те са познали Христос, те съблякоха според предишното си поведение стария човек, отхвърлиха лъжата, говориха истината с всеки. Никаква гнила дума не излиза от устата ви, но онова, което е добро за назидание. Ефесяни 4, 20, 29 Павел не каза, че непокорният език е слабост, която трябва да бъде победена или пък грешка на плата, която човек трябва да понася. Той каза, че е непростим при никакви обстоятелства. Второ. Без чистота не може да има сила дори в една единствена дума, която казва. Господните думи са чисти, както сребро претопено в пещ от пръст. Причистено седем пъти. Притчи 12.6. А чистите му думи са угодни. Притчи 15.26. Благите думи са медена пита, сладост на душата и здраве на костите. 16-24. Защо думите на Христос имаха такава сила? Защо хората казват, той говори както никой друг не е говорил, с власт защото според собственото му признание. Думите, които аз ви казвам, не от себе си говоря, но пребъдващия в мене отец върши своите дела. Иоанн 14.10 тези святи думи са част от наследството, което Исус остави на последователите си. Защото думите, които ми даде ти, аз ги предадох на тях. Иоанн 17.8 Ние не ходим в светлината на тази славна истина, Господ не е ни, докато всички около нас ни кажат. Той говори както никой друг. Ето един, който говори само тези думи, които прославят Бог. Когато се предадем на духа, той ще ни накара да говорим само онези думи, които идват от отец. Няма да има борба, нито законна битка. Всичко, от което се нуждаем, е предадено сърце, за да бъдем възпитани от Святия Дух по този въпрос. Неизповядан грях замърсява християнският език. Всеки служител или вярващ, който държи тайн грех в сърцето си, няма какво да каже на никого. Всяка дума, която той казва е празна. Думите могат да излизат от колебливата душа и да изглеждат откровени. Те могат да звучат благочестиво. Може да са напълно библейски. Но те са безмислени, ако съда е мръсен, защото греха лишава думите ни от всяка власт. Не е важно колко интелигентни са думите ти или колко добре са изказани или пък силни това, което наистина има значение е колко са чисти. Исус каза, че само чистите думи могат да изцеряват. Добрият човек от доброто си съкровище изважда добри неща, а злият човек от злото си съкровище изважда зли неща. Матей 12.35 Ето една отрезвяваща мисъл. Всяка празна дума, която изговаряме, ще бъде отбелязана в деня на съда. И казвам ви, че всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден. Матей 12.36 Коренът на думата празен е не постигаш никаква цел, безполезен, празен, неефективен, неуместен. През деня ние казваме повече от случайни закачки. Това има нещо общо с слабо свидетелстване, неуместни консултации, проповядване, което не постига нищо, думи, които не правят нищо, за да помогнат на Божието царство. Нека Бог ни помогне сериозно в това отношение и нека започнем да се засушваме в това, което говорим. Аз се моля на Святия Дух да сложи в мен страха от Бог относно устата ми. Думите ми, така че да сложа стража на устата си и да говоря внимателно. Не само в присъствието на околните, но дори и на саме, когато съм сам. Звучи ли ви сложно? Легалистично? Невъзможно? Ето я и добрата част. Трето. Бог също копне да бъде с устата ни. Бог е на път да издигне ново поколение от чисти сърца и чисти устни. За да може отново да говори на света, той се нуждае от чисти устни. Така че той връща народа си обратно към славното видение за величествената му святост. Както и сае, Божиите хора разбират колко зли сме станали, колко отстъпили, колко отвързани езика ни и колко сме недисциплинирани. Тогава рекох, горко ми, защото загинах, понеже съм човек с нечисти устни и живее между люди с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя. Исаия 6.5 трябва да ви призная, че съм изживявал действително ужаса, за който говори Исаия. Получавах ново видение за святото господство на Спасителя. И колкото по-ясно е видението, толкова повече осъзнавам греховността, която все още е в живота ми. Непокорният ми език, необрязаните ми устни. Щом свят пророк като Исаия призна, че устните му са нечисти, къде сме аз и ти? През последните седмици Бог ме заведе в царската си колиба и ме напляска жестоко, за това, че твърде често пляскам хората необмислено. Бог каза на Моисей, защото човек не може да ме види да остане жив. Бития 30.20 Исая го видя и извика, свършен съм, труп съм. Старият са е мъртъв. 6.1.3 Там е разковничето. Виж Господу и умри. Нека стария човек се изпари. Жертва. Когато го видиш като Господ, ти умираш. Но това е само началото. Оттам влизаш в живота на Възкресението. Вижте колко красив стана Господ в устата на Исаия от този момент нататък. Тогава долетя при мен един от серафимите, като държеше в ръката си разпален въглен, що бе взел с щипци от ултара. И като го допря до устата ми, рече, ето, това се допря до устните ти, и беззаконието ти се отне, и грехът ти се умилостиви. После чух гласа на Господа, който казваше, иди, кажи. 6, 6, 9 нас ни кане да се откажем от пробата да направим или да кажем правилно нещо чрез нашата собствена сила и мощ. От нас се иска да умрем с вяра, да възкръснем с вяра, да бъдем святи и приемливи чрез вяра и да живеем и говорим чрез вяра, както оплатени с кръв свети. Духът обещава да обреже сърцата и устните ни, така че сме в състояние да говорим думите на нашия баща, точно както Христос. Отбележете си го добре. Дори след милион години Христос не може да бъде с устата ти поради нещо, което ти правиш. Продължавай, дай обетете си. Кажи на Бог, че никога няма да лъжеш или да клюкарстваш или да завиждаш или че няма да кажеш нещо празно или глупово. Умъртви себе си, стани много дисциплиниран. Кажи си, от днес нататък всяка дума, която казвам, ще прославя Господ. Но ти си осъден на неуспехи и отчаяние, ако си мислиш, че ще постигнеш нещо с силата на волята или с взети решения тази игра съм е играл. Не работи. Не. Хиляди пъти не. Ние сме очистени чрез вяра. Човешката ни воля трябва да бъде поправена така, че да сме в състояние да се покорим на волята му. Заключение. Пророческо слово. През цялото време, докато Бог изливаше това послание в душата ми, кореше в съзнанието ми нуждата от това да имаме обрязани устни и чисто сърце, има хръстящо чувство, че духът ме води към славна пророческа истина за тези последни времена. Знае си, че трябва да е нещо повече от просто един урок и да реч. Защо се нуждаем от ново очистване на сърцата и устните си? Защо отново видение за святост в сърцето, езика, устните и устата? Бог ми показа защо. Нашите усти са шлюзът, през който трябва да се излива святият дух. Бог е на път да възстанови Сион и шатрата на Давид, той ще го направи чрез мощен прилив на духа. Могъща река от жива вода, която ще изтерява, пречиства и възстановява. Тази река ще се излива от вътрешността на Христовото тяло на земята, от сърцето на Неговия народ. Бог не трябва да докара някаква непозната мистична сила. Всичко, от което се нуждае, вече е на разположение. Изворът е тук, водата е тук, бездънен океан. Остава само едно нещо. Духът не може да се излива безпрепятствено, докато нещата не са готови. Изворът, или нашата плът, която е кранът на духа, трябва да бъде неопетнен. Нямам чистота, няма изливане. Шлюзът трябва да е чист и подготвен. Всички наноси трябва да бъдат премахнати, всички задръствания премахнати. Каналите трябва да станат по-дълбоки. Кои са каналите? Осветените език, устни и уста на пречистените свети. В точният момент, когато духа е свършил тази работа, няма да има нищо повече за вършене. Няма да има какво повече да бъде пуснато. Цялата насъбрала се сила ще накара живата вода да бликне със собствената си хармония. Това ще бъде бликащ кладенец от жива вода. На оригиналният език пише подскачащ. Представете си фонтан от силата на Святия Дух. Святия Дух ще подскача в нас. Река ще се излива от всеки отворен шлюз. Река ще се влива в реката, ручище в ручиче, а водите ще се наддигат на всичко, което човек някога е виждал. Тогава ще преживеем изливането на последните дни, което Бог обеща. Изливане от високо, което излиза от нас. Въпросът вече е, трябва ли да се моля за обрязани устни, просто за да бъда чист пред съда, или да искам да бъда канал в изливането на последните дни? Искам ли да отида отвъд опрощението, полезността? За мен отговорът е очевиден. Аз искам Святия Дух да дойде в устата ми и да ме подготви, за да бъда бликаща река на любовта му, изливаща се чрез мен към света. Кой би дръзнал да попречи на тази река? Кой би посмял да вземе този въпрос лековато? Съдът може да се окаже извън представите на всеки, който пречи на този поток, лишавайки другите от изцерение, което е трябвало да извира от собствените ни устни. Много е важно духът да се излива от нас, и не само за другите. Ние пием от нашия поток. Това е живата вода за нас. Всичко, от което се нуждаем в тази река – изцарение, откровение за Христос, духовно мъдрост и знание, мир, надежда, радост – всичко необходимо се да произведем всеки вид плод. Яков казва – изворът пуща ли от същото отверствие сладка и горчева вода? Но ти можеш да спреш на изворът пуща ли? Той не може да пуща нищо, докато не е отпушен. Искате ли изворът ви да е отпушен? Купнете ли духът да се излива от вас, да освети устата ви? Ето колко е просто. Махни от себе си всеки грях. Влез в сферата на божественото уважение. Изповядай слабостта и безпомощността си. Чрез вяра си представи кръвта на Христос течаща през извора, през шлюза, през портите на твоите устни, очиствайки и помитайки всички пречки. Тогава ще вкусиш сладката вода, която строи в теб. Тогава ще потече духът.